Уважаеми колеги, достатъчно аргументи бяха приведени защо този кабинет се справи и защо това мнозинство трябва да продължи. Но за да има предсрочни избори и за да има ново управление, трябва да има нова ситуация, но най-важно, трябва да има управленска алтернатива. Такава няма. Нито проруската възраждане, нито БСП, нито Има такъв народ могат да формират управленска алтернатива. Това е добра новина за кабинета, не е добра новина за демокрацията, защото всяка демократична държава се нуждае от силни управляващи, но и от силна опозиция. За съжаление, така в този парламент няма. Уважаеми колеги, общото между наративите на опозицията е това. Дезинформация, фалшиви новини, омраза основана на етнос, народност, пол, цвят на кожата, расизъм, хомофобия. Общото е, че същите наративи, в същата поредност, с абсолютно същите думи използва и режима в Кремъл. Опозицията в България и в 49-я парламент борави с език на омразата. Европа искала да ни напълни с престъпници. Но не с какви да е престъпници, сирийци и афганистанци. Но не какви да е сирийци и афганистанци, а мургави, казва Тошко Йорданов, че Има такъв народ. Европа иска да ни направи зло, иска да ни направи лошо. Самата идея, че Европа иска да унищожи държава, член и свой съюзник, е точно опорна точка на режима в Кремъл. Този общ фронт можем да наречем проруски. Можем да бъдем обаче и по-груби и президента Радев се включи в него. Можем да ги наречем орки, да ги пратим да се формират федерация на орките и да я кръстят Туркестан. Но сме длъжни да направим друго, да даваме европейска перспектива пред България, да изобличаваме, да се противопоставяме на всеки опит България да бъде отклонена от пътя си към Европа и цивилизованите страни. От ГМО, през джендъри до бежанци, опозицията в 49-я парламент се принизи до конспиративна фейсбук група. Пазителите на половата ни неприкосновенност крещят: пазете си децата, аз съм българче, станало украинче, бежанците са мургави. Сега, за да отговорим на тази комедия, може би трябва да посегнем реципрочно на Чебурашка. Или да подменим това с нисходителна усмивка. За управляващите не е лошо, че опозицията е на това ниво. От референдум срещу еврото и лъжите, че Хърватия била, казва председателя на Възраждане Костадин Костадинов, с 25% инфлация. А тя се оказа доста по-късичка. 0,2%. От референдум срещу джендарите до ще плащаме най-скъпата газ. Днес газа е по-ефтин спрямо цените преди войната. А заплахите, че България ще фалира, свършиха с 1 милиард излишък през първите месеци на годината. Пипали машините, Божо пипал кодовете. Опозицията си иска тъмната стаечка, иска си и хартията. Истината, колеги, е, че на хартия и на гълъб резултатите за вас са същите. Но поне имате оправдание, защото иначе трябва да приемете истината, че вашето деструктивно, нелогично и неадекватно поведение ви води до тези резултати. От ще влезем във война до очевидния факт, че не сме влезли и няма да влезем в никаква война. От опита да манипулирате българското общество със страх, че България ще изпрати войници, контингент, до очевидния факт и ангажимент на това правителство и това мнозинство, че докато ние управляваме, това няма да се случи. Подарили сме два реактора. Проблемът ви е, че първо нищо не сме подарили. Вашият проблем е, че два реактора ще строим, но те не са руски. Ще стоим на тъмно и студено, казахме. БСП споменаха за нотариуси и скандали. Сякаш във Висшия съдебен съвет тези скандали сме ги генерирали ние. Помня месеците, когато аз лично предложих Кристиан Таков за член на Висшия съдебен съвет. Тази кандидатура беше отхвърлена, но помним как се появиха други кандидатури и какво поведение имаха тези хора във Висшия съдебен съвет. И кой скова тази коченка и в момента има очи да излезе на тази трибуна и да обвини управляващото мнозинство за състоянието на съдебната система, за което лично те имат отговорност. Добруджа е ядрено бунище. Разбирате ли, Европа иска да ни зарине вече и с ядрени отпадъци и направо престъпниците и мигрантите да станат мутанти. Това е просто несериозно, недопустимо. Събаряли се вятърни перки, за да се копаят паркове за въглища.
за Шенген. Преди 9 месеца дори нямаше тема дали България ще влезе в Шенген. Темата беше дали България ще бъде отделена от Румъния по пътя си за Шенген. 9 месеца по-късно Шенген е факт. България преодоля ветото на Нидерландия и в момента сме на една крачка от сухопътен Шенген. Това не е успех. Това е най-големия външно-политически успех на България от 10 години. И опозицията, вместо да се радва, че нещо добро се случва за България и българските граждани, се опитва да атакува и това. А само един субект има интерес България да не бъде интегрирана в еврозоната и Шенген. И това е Руската федерация. Това е спойката между проруската възраждане, Има такъв народ, президента и БСП. Това е единствената спойка и причина всяка политика на това мнозинство и този кабинет да бъде атакувана. Накрая, колеги, лъжата, страха, омразата и популизма стигнаха до победа. Можачите триумфираха в село Попинци. Електорално, социологически, фактически, вие нямате подкрепа да управлявате. И математически я нямате. Обективно я нямате. Липсата на алтернатива е и добра, е и лоша новина. Защото този кабинет е кабинет на взаимния контрол. Този кабинет, въпреки всичко, изпълни ангажиментите си и се надявам, че ще продължи да ги изпълнява. А вие трябва да приемете обективната истина. Не сте алтернатива и не може да формирате такава. Благодаря ви.